И здравейте хора, аз съм It's Crazy Four. Днеска ще играем в PvP България и ще ви покажа развитие. И да, отзад съм сложил развитието си на Clash of Clans, може да и него да разглеждате. И нека да отидем в холма. Ето, това ми е холма, живея на дърво. Мен си ма кефи, малко е тясно, може си правя и друг холм, няма да е това. Някой ми е обрал броните обаче. Да, имах още там айрон брони и такива. Добре, и аз и така съм развит, играя от един ден. Ще развия още. Това е за един ден, което можех да направя. И да, хора, мисля това да е от мен или не. Ще отворя ключовете. Айде. Сега къде се отварят? Шоп. Гратис. Знаех се, че и нека да ги отворим. Консулт. Чакайте само да видя как да ги отворя. Той няма. Я Legendary. Това е завод. И това е за Coins. Обаче защо не става? Аре! Много мразя такива сървър, дето ми не мое. Остана. Даде ми. О! И да, хора, това ще е от мен. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре и се абонирайте за още такива видеа и натиснете камбанката до абонирането. Там натиснете камбанката да ви излизат моите известия, когато снимам клип, и това ще бъде от мен. Чао!